Да, но Вела ме изгони, защото по време на пожара аз бях там, където пекох на газовата печ. Охо, разбирам всичко. Ти остави сама Вела. Търси си дом. Аз да не би да съм приют за животни като тебе. Моля те, мамо, Мими. Влизай. Но Морчо като разбере, че си в къщата ми, ще се разсърди или ще ме бие. За това, че приемам животни в къщата ми. Ох, пак задната мисъл. Да не би да се сецна. Мисля, че нещо щупи. Ти! О, не! Прешли ли щупи? Лошо! Боли ли? Мамо, Мими, закарай ме в болница. Мамо, Мими, престани. Моля, говориш ли ми нещо? Мамо, Мими, престани, май се щупи главата. Моля, само чух за главата. Престани! Добре, чухте. Отивай сам. Мене ме заболя корема. Но? Какво но? Тръгвай. Но аз имам щупена глава и щупен крак. Но мен не ме интересува. Щом не е на мене, пък и животни приютени в къщата ми, защото обичам дъщеря ми, да водя в болница става малко прекалено. Добре, тръгвам. А ти купи ли ми билет? Аз? Билет? И това ли искаш? О, но аз се забравих парите при Вела. Ами по-добре, поне ще се разкараш, но не мога да те закарам. Бензинът свърши, тръгвай пеша. Но, никакво но, тръгваш или се прибираме? Бе, къде, какво да правя? Да се връщам или да ходя към Вела? О, Боже, Господи! Защо? Тази мама ми е гати човека просто. Добре, тръгвам към Вела. О, Боже! 2 часа ходя, не мога да стигна. Не мога. Не мога, Господи. Чук, отвори ми Вела. Чук, отвори ми Вела. Какво искаш? Портмонето, забравих си го. Ами трябва билет, защото си щупих и главата, и краката заради мама ти, Мими. Оставай при мен, прощавам ти, но тая моята майка те малтретира. Благодаря ти, Вела. Бързо, към болницата. най-яките таланти на България. Ела и се забавлявай, колеги и приятел. На 20, 21 и 22 януари студиото Васко Деница Младост 3. Резервации на телефон 0886 11 66 69. България търси талант. Ход свободен. Следващите епизоди на Домашен арест. Какво вълнува най-много българските мъже на средна възраст? Точка 4 да направят тройка. В четвъртък Коцето ще се вземе в ръце. Това не ще бе, това е авторитет. Домашен арест. Четвъртък, 21 часа. След рекламите с неканени гости. Пристигнахме! Браво на шофьора! Да отидем на информация. Здравейте, един билет, моля. Само да погледна колко струва. 4 лева.
Заповядайте. Довиждане. Готово, Борко, да тръгваме към операционната. Тичам, не ми трябва лекар! Да се връщаме! Това номер ли беше? Не, явно задната мисъл е била за време. Тръгваме! Мерси, че се грижиш за мен. Няма защо. Какво ли става с майка ми? Няма значение. Чук, отвори ми, Вела. Барка, отвори! Добре. Мама ми, здравей! Ами, здравей, може ли да вляза? Брей! И кокошки, и гълъби, и кучета, и котки. Само няма морско свинче. То и само и това оставаше. Какво искаш при нас?